Това ревю достига до вас благодарение на А1. След ревюто на сгъваемият Huawei, просто няма начин да не погледнем към Samsung и да видим как те се справят в този сегмент. При мен е Galaxy Z Flip, който е тотално различен като концепция и нямам търпение да го разгледаме заедно. След изчистването на проблемите при Fold-а, при мен е едно от тези устройства, които бележат ерата на нов тип смартфони. Тук свързваме носталгията за ретрофлип телефони, като преди 15-20 години, с бъдещето, което ни очаква. Още в началото на това ревю бих искал да ви попитам. Чувствате ли се достатъчно сигурни в прегънатите дисплеи и бихте ли си взели подобно устройство? Споделете ми долу в коментарите, а и не забравяйте да се абонирате за канала и то с камбанката, за да получите известия, когато кача ново видео. Хайде да започваме. Дайте да отворим кутията, за да видим какво има в комплекта. Още в началото забелязваме елегантното решение с кълъвче, на което има изрязана буквата Z и когато го махнем, излиза надписът Flip. Устройството ни посреща в разгънато състояние, което ми подсказва, че е по-добре да го съхраняваме така. Аз обаче веднага го прегъвам, за да видя размерите му и как изглежда по този начин. Отпечатъците от пръсти са неизбежни по външните панели. В кутията има още кабел USB Type-C към Type-A, зарядно за бързо зареждане, което е само 15 W, малко адаптерче и AKG слушалки в черно. В продълговатата кутия се намират книжките и защитен кейс от две части. Започваме с най-важното, което в този случай е дизайна. Ако трябва да съм напълно честен с вас, за мен този телефон е насочен повече към представителите на нежния пол и не мисля само така заради розовия завършек, който е при мен. Има го и в черно за България, но просто много ми напомня на тези огледалца, които дамите държат в чантите си. Всъщност ето ви една допълнителна функция, защото може да го използвате като такова с предната камера. Самата панта е много интересна и при сгъване излиза логото на компанията на гръбчето, което дава много готин завършек. Стигаме до един визуален парадокс. Когато е затворен, е по-широк отколкото си представяте, а когато е отворен, е по-дълъг отколкото очаквате. Надявам се да сте ме разбрали, защото се чувствам като Билбо Бегинс. Предният капак е направен от пластмаса и там можем да намерим ултрамалкият дисплей. Той има няколко интересни и използваеми функции. Показва, че са... Това е. Можете да видите и някое друго известие, но за да го прочетете, трябва да чакате да се изредят буквите. Ако искате, става и за селфи, но само за да разберете дали сте в кадър. Както и да е, по-добре да го има, отколкото да го няма. До него се намират камерите, които ще тестваме след малко. Отдолу има USB Type-C, малък говорител и липса на 3,5 мм жак за слушалки. От задната, или по-скоро от долната страна, имаме стъкло, което позволява безжично зареждане и екстрата да споделяте вашия ток отново безжично. Аз лично много и се кефя. Целият корпус е обхванат в алуминиева рамка за здравина и като цяло телефончето е супер стегнато и вдъхва доверие. Теглото му е приятните 183 грама и в затворено, и в отворено положение. Чакай, какво? Отдясно се намират контролите за звука и power бутона, в който има и вграден сензор за пръстов отпечатък. Сега ще ви светна на една много яка функция. Може да си го настроите така, че когато плъзнете с пръста по power бутона отгоре надолу, да извикате горното меню. Ето така. Отново много добро внимание към детайла от страна на Samsung, защото устройството е по-издължено. Съотношението на екрана му е 21:9. Предупредих ви, че е по-дълъг от очакваното и от компанията предполагат, че ще е трудно достигането на горната част на екрана, ако държите телефона само с една ръка. Минаваме към предната страна, където се крие перлата на бижуто. 6,7-инчовият сгъваем дисплей, който да си кажа, не очаквах да е много добър, но не мога да си крива душата. Направо е супер.
Знаете, че хората винаги подхождаме с едно недоверие към новите технологии и очакваме те да са кофти. Но тук нещата са много на ниво. Има обаче няколко работи, с които се иска свикване. Първото е, че рамките на дисплея са по-широки, както виждате сами. Освен това обаче, те са леко издадени нагоре и образуват ръбче, което винаги ще усещате. Естествено, това се налага заради здравина при самото сгъване и да предпазят дисплея, ако някоя букулче влезне при затворено положение. Второто е, че в средата има една лека бабунка, която се усеща, когато минавам с пръст точно там, където се прегъва. И когато дисплеят е изключен, тя се вижда. Когато го пуснете, изчезва почти напълно. Не си мислете, че влияе на картината по някакъв начин. Ако я търсите обаче, винаги ще я видите. Когато телефона е затворен, има една лека фуга по средата, през която могат да влезнат буклучета, но ако внимавате, няма да има проблем. Като дизайн мога да кажа, че е много интересен и е нещо тотално различно от това, което виждаме всеки ден. Вече съм 2-3 седмици с него и го затварям и отварям по 100 пъти на ден. Буквално. Има брояч за това, защото искам да засека живота на сгъването. Изключително съм доволен, че най-накрая имаме раздвижване в сегмента на смартфоните. Дайте вече да поговорим и за интересният сгъваем дисплей. Тук имаме стъкло, което се сгъва. Странно, нали? Ако се опитате да сгънете което и да е стъкло, то се чупи. За да се справят с този проблем, от Samsung са направили стъклото ултра тънко. И ако трябва да съм точен, то е 30 микрона, което е малко по-тънко от човешки косъм. Проблемът при този избор е, че дори и малка дръскотина би наранила и дори пукнала дисплея. Затова той е покрит с друг тънък слой от пластмаса. Все едно имаме протектор. Усеща се солидно и нежно едновременно. Не знам как да го опиша. Най-добре не го тествайте с ногти и не му се изнервяйте, за да не съжалявате. Защо тогава от Samsung са сложили стъкло, вместо да го направят по-здраво от пластмаса? Ами, знаете, че стъклото придава острота и детайл на картината. Качеството не може да се сравнява с стандартните телефони на марката, но е крачка в правилната посока. Води се 6,7 инча сгъваем AMOLED дисплей с резолюция от 2636 на 1080 с 425 PPI, което е доста добре. Отделно поддържа и HDR10+, и цветовете са просто феноменални. Опресняването обаче е 60 Hz. Да, искани са 90 или пък 120, но не забравяйте, сгъва се. Интересна екстра е така нареченият Flex Phone, който позволява да използвате телефона в сгънато състояние и да го оставите удобно на масата. Затова и пантата е толкова стегната. Прегъвате го на 90 градуса и може да си правите селфита, да го използвате като огледало, да го оставите някъде и да гледате YouTube, абе, доста приложения, които софтуерът позволява. Дайте да видим как се справя камерата. Знам, свикнали сме да получаваме страхотни снимки от тази марка, особено след като S20 Ultra вдигна летвата направо в космоса. Между другото, искате ли все още да правя ревю на S20-ката, защото минаха 100 години от представянето му? Както и да е, връщаме се на камерите на Z Flip, които са... Окей. И двата сензора са 12 мегапиксела, като единият е широк, а другият ултраширок. Качеството на снимките е добро, но не може да се сравнява с нивото на флагманите на Samsung или на конкуренцията. Да, разбирам, че тук фокусът е на сгъването и разгъването, но все пак една по-добра камера щеше да остане оценена. Селфи камерата също е окей, но при затворено положение може да се снимате с главната, като се гледате на малкият екран, което компенсира малко. Galaxy Z Flip може да снима видео и на 4K с 60 кадъра в секунда. Време е да хвърлим едно око на хардуера. Тук имаме 8-ядреният Snapdragon 855+, и да, най-накрая получаваме това, което американският пазар, например, а не някой Exynos. Очакваме скоро да има и 5G версия, но за сега този телефон е 4G. RAM паметта е 8 GB, а капацитета 256. Това е, няма нито повече или по-малко. Нито пък има слот за microSD карта. Като производителност нямам упреци.
цъкам на тежки игрички, прескачам от приложение на приложение и нямам никакви проблеми. Едно нещо, което откровено не ми хареса, е аудиото. Звукът идва от само едно говорителче и закриете ли го с ръка – край. Отделно е пискливо и изкривява малко нещата. Главно го тествах с музика и игри и ми се щеше от Samsung да се бяха постарали малко повече. Galaxy Z Flip идва с Android 10, както и доработката на Samsung One UI 2.1. Тя донесе някои интересни неща като жестовете и цялостен Dark Mode. Тук си имаме Google услуги и всичко, не се притеснявайте. Като цяло вече сме свикнали с тази версия и нямам никакви забележки. Единствено трябва да се споменат функциите при сгънат телефон, за които вече говорихме. Батерията също се справя много добре и с 3-4 часа screen time и страшно много играчка, спокойно ме изкараше през целия ден. Изглежда е доста добре оптимизиран, защото батерията е 3300 мАч. Всичко е супер, но стигаме до цената, която си е сериозна. Без абонамент идва на 2900 лева, но от А1 предлагат някои хубави планове от 1999 в брой или по 95 лева на месец на изплащане. Оставям линкче долу в описанието, да си го разгледате на спокойствие. Като заключение мога да кажа, че първите няколко дни се чувствах странно с този телефон, но сега вече всичко е нормално. Нормално може да ви се стори твърде безлична дума, но това всъщност е много добре за сгъваемите телефони, защото собствениците им трябва да се чувстват съвсем нормално, за да ги използват. За това мога да кажа едно голямо браво на Samsung, защото ако прескочим всички малки неща, които не ми харесаха, този телефон тук прави страхотни първи крачки в сгъваемия сегмент. Сега обаче дойде време за трите хубави и трите лоши неща на Z Flip. Искам отново да напомня, че тази рубрика е изцяло субективна през моя мироглед. На първо място от добрата страна нареждам сгъваемия дизайн, който включва и дисплея. На второ място е производителността на телефона, а на трето слагам цялостното усещане за едно тотално различно устройство, с което обаче се свиква много лесно и е удоволствие да се работи. От негативната страна на първо място се позиционира малкият екран, който не е много функционален. На второ място са камерите, защото просто сме свикнали на нещо по-добро. А за трето, наистина не знам. Ако искате, помагайте долу в коментарите. Може би бих сложил цената. Та, това за нещо ревю, скъпи приятели. Надявам се то да ви е харесало и ако е така, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Също не забравяйте да се абонирате за канала и то с камбанката да не вземе да изпуснете някои от следващите видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!